кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Пролет мила животворна. Този надслов избраха учителките на вторите класове в четвърто основно училище Христос Мирненски, град Петрич, за тържеството на учениците тази година. Те го посветиха, освен на сезонът, който пробужда природата за нов живот, и на празниците, с които се свързва. И защото новият живот идва и с мама, второкласниците подчертаха с стих и танц тази връзка. После чудодейно, песенно, стихотворно и танцово разказваха за красивите ни пролетни празници – Лазаров ден, Цветница и Възкресение Христово. И така, творчески малките ученици продължават да учат най-важното за празниците и артистично да го представят на сцената. Здравей, Верче! Здравей, Габи! Много си весела! Та наникаш си песничка? Да, има причина за моето настроение. Получих покана от второкласниците на четвърто основно училище Христос Мирненски за тържеството, посветено на пролетните празници. Така ли? И аз получих същата покана за същото тържество. Виж, и публиката е пред нас. Сигурно и тя е дошла за тържеството. Хайде да я попитаме. Уважаема публика, вие за тържеството на вторите класове ли сте? Тук е госпожа Китанова, директор на нашето училище. Виж, виж, и артистите са зад нас. Може да започваме. Уважаеми ученици, слушайте внимателно. Птичките пеят в простора, слънце грее в кръгозора, всичко светло, цветно е навън, идва кой със звън? Коледа! Да се насладим на вашия спектакъл. Коледа, мила животворна! Е повече от герой. Тя е повече от най-добър приятел. Тя е моят живот. Тя е моята... Майка! Майчица, златна сенчица. Thank you.
света. Ти ми го разкри, когато ме роди, с твоите ръце, две крила на птица, ти ме дари да летя. Мига свещен, в който ме роди. Помня твоят глас, нежно ми прошепна, добре дошло дете, тук в живота нов. Светъл ден, хубав ден, вред усмихват се цветята. Светът е сякаш озарен и просторът подреден. Венец от върбови клонки се хвърля в реката за здраве и късмет през цялата година. Ето, и тук си имаме лазърки с венчета на главата. Много са красиви. Ще ни пеят за Лазаров ден и цветница. Yeah.
След Цветница идва голям християнски празник – Великден, боядисват се яйца. Най-здравото яйце, което оцелее след битката, става борец или борак. То се пази. Браво, деца! Чудесен спектакъл! Бъдете усмихнати като пролетното слънце и свежи като пролетната роса. Нека пролетта ви донесе повече радост, щастие и успехи! Желаем повече светлина и радост в ежедневието ви, много усмивки и слънчеви дни! Това си света, щом те празни трябва да.
Директорът на четвърто основно училище Христо Смирненски Антонка Китанова благодари за старанието на второкласниците и безпогрешната им сценична изява, за идеята на учителките да сътворят този емоционален момент и да усмихнат родителите. Скъпи второкласници, уважаеми колеги, поздравявам ви за прекрасното тържество, за емоциите, за настроението, което създадохте на всички нас, ръководството и вашите родители, нашата публика. Прекрасно тържество, но всички ние знаем, че щом изпратим зимата и животворното слънце, както е мотото на вашия днешен празник и тържество, пролет мила животворна, след зимата идва пролетта. Животворното слънце затопля земята и природата се събужда за нов живот. Дърветата цъфтят, птичките пеят и ние хората сякаш започваме да се настройваме за празници, защото в тази пролетна симфония от дървета, птички и хора, настроени за празници, няма нищо по-прекрасно, че е настъпила пролетта животворна. Нашият празник, уважаеми родители, е посветен на пролетните празници, тъй като пролетта е началото на нов живот. Пролетта е сезона, в който се заражда всичко ново, и затова ние пожелаваме, тъй като пролетните празници са най-много, започвайки още от баба Марта, която ни закичва с мартиници за здраве и късмет. С празника на мама децата показаха вашата обич, защото майката е като пролетта. Тя дава живота на света. И продължаваме с цветница, Лазаров ден. Традиции, обичаи, които се спазват векове наред от българския народ, с едно голямо послание за здраве, щастие и радост. Наближава сега най-големият празник – Велик ден. Велик се казва деня, защото на този ден нашият Бог Исус Христос, Спасителя на света, е възкръснал, за да ни дари с нов живот. Затова и нашия празник беше именно за пролетта, за съживяването на природата, за съживяването на нас, на хората, и желанието и настроението в нас да празнуваме. Наближава Велик ден и по повод всички тези празници, Лазаров ден, Цветница и Велик ден, ви пожелавам да бъдете здрави, най-вече да подкрепяте своите деца и колегите, които ги обучават, за да бъдем всички доволни и щастливи и да изпитваме такива емоции, както изпитахме тази вечер от вашите деца, наши скъпи второкласници. Бъдете здрави, бъдете наша опора, подкрепа, за да се гордеем всички с това наше богатство. Скъпи второкласници, още веднъж поздравявам ви за чудесното тържество, за чудесните изпълнения. Както вие пожелахте на вашите родители и на цялата публика, и аз ви пожелавам весели празници и наистина да помогнете за Велик ден и да има много красиви яйчица. Весели празници, уважаеми родители!
Пожелаваме нестихващо учителско и ученическо вдъхновение на голямото семейство на вторите класове при четвърто основно училище Христо Смирненски, град Петрич. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.